ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। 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 Reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 11, The Perfect Society, Four Social Classes. Така четем от седма песен на Шримад Бхагаватам, глава 11, Съвършеното общество, четирите социални класи. Текст номер 22. Текст номер 22, то е написано на дъската. This verse has no purport. Той няма коментар. The next verse also has no purport. Следващия също няма коментар. So we will read up to the end of the purport of text 24. И така ние ще прочетем до края на коментара на текст 24. Starting with today's verse, text 22. Shauryam viryam dhritis tejas. Shauryam viryam dhritis tejas. Tyagash chatma jayakshama. Tyagash chatma jayakshama. Brahmanyata prasadascha. Brahmanyata prasadascha. Satyam cha chatra lakshanam. Satyam cha chatra lakshanam. Превод от Негова Божествена милост. Еси Бхакти Веданта Свами, Шрила Прабхупада ки. Да бъдеш силен в битка, непобедим, търпелив, да имаш смелостта да предизвикваш другите, да раздаваш милостиня, да контролираш телесните необходимости, да имаш способността да прощаваш, да си привързан към брама на културата и да си винаги радостен при всички ситуации в живота. Това са качествата на един кшатрия. Текст 23. Deva Guruvachute Bhaktis Trivarga Pariposhanam Astikyam Udyamo Nityam Naipunyam Vaishalakshanam. Винаги предани на полубоговете, на духовния учител и на върховния бог Вишну, напредвайки в своето икономическо развитие, следвайки религиозните принципи, също така и добри в сетимото наслаждение, дарма, арта и кама, вярвайки в думите на духовния учител и списанията, винаги експертни във всички полета на дейности и трупейки пари, това са качествата на вашия. Шудрасья санати шаучам сева сваминя амаяя амантра джагьо ки астеям сатям го бипраракшанам. Отдавайки почитание на по-висшите класи в обществото, браманите, кшатри и вашите, винаги чисти, винаги освободени от дволичие, служайки с вяра на своя господар, извършвайки жертвоприношения без да произнасят мантри, въздържайки се от кражби, винаги говорейки истината и давайки протекция на всички крави и протектирайки браманите, това са качествата на шудра. И коментар от Него Божествена милост. Всеки има опит в това, че работниците или слугите винаги са склонни да крадат. Първа класа слуга е този, който не краде. Препоръчва се, че първа класа шудра трябва да бъде винаги чист, трябва да не краде и да не говори лъжи, винаги отдава служене на своя господар. Един шудра може да присъства на жертвоприношение, ведически ритуални церемонии, заедно със своя господар, но той не трябва да произнася мантрите, тъй като те могат да бъдат произнасени само от по-висшите класи. Докато някой не е напълно чист, и не е издигнат до стандарта на брамана, кшатрия или вайшя, с други думи, докато някой не е двиджа два пъти роден, възпяването на неговите мантри ще бъде безполезно. Мукам гроти бачала мангал мангай тегрим. Крипатарам банде шри гурунди на чаранам. So what we hear in this chapter, these nice qualities of the different orders of life are the results of Vedic education. И всичко това, което чуваме за всички тези класи, за съвършеното общество, всичко това е резултат на ведическото образование. Vedic education, as we know from all Srila Prabhupada has taught us about this, is primarily character education. И всъщност, както Шрила Прабхупада ни е казал, това ведическо образование е всъщност формиране на характера. So, in this Kali Yuga, education, even in India, which is the homeland of Vedic culture,
education has deteriorated. В наше време образованието в целия свят, дори и в Индия, която е домът, обежището на ведическата култура, всъщност образованието е деградирало навсякъде. Mm-hmm. There are different jokes about this. Има най-различни шеги по отношение на това. One joke is about a high-level school administrator in the Department of Education. So he tours around the schools in his district. И една от тези шеги за един служител, един преподавател в висше учебно заведение, който обикалял най-различните филиали на това учебно заведение. And he came to one school and he was meeting with the staff of the school. И той влезе в това училище и се срещна с персонала. And he asked them, "Do you have any abnormal students here?" Имате ли тук някакви ненормални студенти? And the staff replied, "Oh yes, there are two." И персонал отговори преподавателите, да, има двама. They are well behaved. Те са всъщност с много добро поведение. Therefore they are abnormal. Затова те не са много нормални. And then in India there's a joke, very good, which shows the state of education even there. В Индия също има подобна шега, която показва нивото на образование там. Similar kind of administrator is visiting one school. Подобен служител посещава училище. And there's a big assembly. All the students and staff have gathered in the auditorium and he's giving a speech to them. И се събрали много хора, преподаватели, персонал, всички студенти, той им говорил. And at the end of his speech, just to test how the education is going on in the school, he says, "Now I want to ask of the students one question." И след като поговори известно време, той решил да тества, да провери нивото на образование. Казва, сега ще задам на студентите един въпрос. I am sure that you have learned in your lessons about the Ramayan. Сигурно съм, вие сте слушали във вашите учебни часове за Рамаян. So I want someone here among the students to tell me who broke Lord Shiva's bow. И искам да попитам от тук тящите студенти, кой всъщност чупи лъка на Бог Шива. And the whole auditorium was silent. Everyone was looking at each other like this. В аудиторията настъпила пълна тишина, всеки гледал другите. And finally one boy, he raised his hand. Крайна сметка, едно момче се осмелило да вдигне ръка. And the administrator said, "Yes. What is your answer?" И този би служител казал, "Да, кажи, какъв е твой отговор?" And the boy said, "I don't know who broke that bow. I'm sure I didn't do it." И момчето казал, "Не знам кой ще пил лъка, но съм сигурен, че не съм аз." And then the administrator, he became disturbed. And he said, "What is this?" And he turned to, "Who is the boy's teacher?" Този служител бил много обезпокоен, казал, "Я веднага, кой е учител на това момче?" And the teacher stepped forward, "What is your explanation?" И учителят пристъпи напред, тогава той го питал, "Какво е твоето обяснение на този отговор?" And the teacher said, "He's a naughty boy. I'm sure he did break that bow." Учителят казал, "Не, не му вярвай. Той е много лошо момче, съм сигурен, че той е щупил лък." Then the administrator turned to the principal of the school. He said, "What kind of school is this?" И той се обърна към главния настоятел и директор на училището и казва, "Абе, кажи, какво е това училище, за какво става въпрос тук?" And the principal said, "Sir, if a bow is broken, we can pay, don't worry." Там директорът казал, "Сър, моля ти за господин, не се безпокой, дори да щупам лъка, ние ще го платим." So because of the fall down of education to less than shudra level, и заради упадъка на образованието на по-ниско ниво, отколкото е нивото шудра, therefore people today in terms of character especially they have become so low and nasty in their habits. И затова хората по отношение на техния личен характер, те имат вече много лоши навици и характер им е много неприятен. Mm-hmm. So the result is that even though in society four classes are there, four parts of the social body are still there.
Резултата от всичко това е, че въпреки че остават четирите класи в обществото, there is a head, there are arms, there is belly, there are legs. То си има своята глава, ръце, корем и крака. But the persons who occupy these positions, they do not even have the qualities described here for Shudra. Но личностите, които заемат тези позиции в обществото, нямат качествата дори и на шудрите, които са описани в този текст. As we heard in this last verse, 24, a Shudra is one who offers obeisances to the higher sections of society. Както чухме от този текст, един Шудра дава своите почитания на по-висшите класи в обществото. That means he respects Brahmanas, Kshatriyas, Vaishyas. Това означава, че той уважава Брахманите, Кшатриите и Вайшите. He is always very clean. Той винаги е много чист. He is not a cheater. Той не е измамник. He has an excellent service attitude. Той е в прекрасно настроение на служене към другите. He performs sacrifices, although he does not chant the mantras, that's for Brahmanas to do. Той дори извършва жертвоприношения, но не произнася само мантрите. And he does not steal. Той не краде. He always speaks the truth. Винаги говори истината. And he is there to give protection to cows, to Brahmanas. И той също може и трябва да дава протекция на брахманите, кравите. Mm-hmm. So this is a Shudra. И това е, разбирате ли, Шудра. This is the lowest order. And we can hear from these qualities. Yet the real Shudras are so exalted. Това е най-нишето съсловие в обществото. И виждаме, дори един Шудра е толкова издигнат. Mm-hmm. So in the modern world, unfortunately, even in India, it's very hard to find people with even these qualities. What to speak of the qualities of higher classes. И в съвременния свят, дори в Индия, вече много трудно се открият личности с тези качества. Какво да говорим за по-висшите съсловия? Mm. So what to do? Какво да правим? Narada Muni, he was perplexed, thinking about the fallen state of the people in Kali Yuga. Narada Muni бил много притеснен, като мислил за паналото положение на хората от Кали Юга. So his conversation with Lord Brahma about this matter is recorded in a scripture called Kali Santran Upanishad. И неговият разговор на тази тема лично с Брама е записан в Kali Santran Upanishad. Kali Santran Upanishad is extremely important scripture because it is from here that we find the Hare Krishna Mahamantra. Kali Santran Upanishad е изключително важно писание, защото там намираме Hare Krishna Mahamantra. Mm-hmm. So there are 11 verses in this Kali Santran Upanishad. Всъщност в нея има само 11 стих. And so after verses up through verses 5, 6, like that. By that time, halfway through Kali Santran Upanishad, Lord Brahma has already given the Hare Krishna Mahamantra as the answer to all these questions about the fallen condition of people in Kali Yuga. И още в първите няколко текста, до 5-6 текст, всъщност Брама дава отговора за начина за освобождение на хората от Кали Юга. Той дава Хари Кришна Махамантра. But Narada still has some questions. Но Нарада все още има някакви въпроси. So, he asks, Punar Narada Papracha, Bhagavan Kosya Vidhi Riti. So, this means that Narada then asked, My dear Lord Brahma, can you tell me if there is a vidhi connected with this Hare Krishna mantra? Vidhi means reformatory principle. И след това Нарада Муни попитал, скъпи Брама, има ли някакво види или пречистващ процес, който да съпътства това повтаряне Хари Кришна Махамантра? Just like for yagya, performing yagya, there are so many vidhis, rules and regulations, by which one has to perform these in order to be qualified to do the yagya. И за да извършите каквото и да било жертвоприношение, има много види, много изисквания, правила и предписания, за да станете квалифицирани да извършите това жертвоприношение. For example, here we hear in text 24, a mantra jagyo. The shudras, while they should attend the sacrifice, they should not pronounce the mantras. И ето виждаме в 24-ти текст, а мантра ягьо,
шудрите могат да участват в жертвоприношение, но не трябва да произнасят мантри. Because if they chant the mantras, the Vedic mantras, then they will be a nishpal. They will not have any fruit. And the yagya will have no purpose. Защото ако те произнасят мантрите, ще има нишпал, те няма да получат плодовете си, ягите няма да е успешна. So this is an example of the meaning of the word vidhi. That there is this rule that it yagyas, only the higher caste, dvijas, they may join in the chanting, which is led by the brahmanas. Има такива види, правила, например, ягите трябва да бъдат извършени от брамани, висше съсловие. So Narada wants to know, if in this chanting of the Hare Krishna mantra, is if there is some such vidhi also. И въпросът всъщност на Нарада Муни е дали при повтарянето на Хари Кришна Махамантра има такива види правила. So, the next verse, Lord Brahma states, Tamhovacha nasya vidhi sarvada suchire suchiva. This means that for the chanting of Hare Krishna mantra, nasya vidhiriti, there is no vidhi, no rule and regulation. И отговора на Бог Брама е, че за повтарянето на Хари Кришна Махамантра няма никакви правила и ограничения. Sarvada, everyone may chant. Всеки може да възпява тази мантра. Suchira, suchirva, they may be pure or impure, it doesn't matter. Независимо каква е личността, чиста или нечиста. Then he goes on to say, Patan Brahmana, Salokatam, Sarupatam, Samipitam, Suyujatameti. This means that this path of chanting Hare Krishna is the Brahma Panta, that means the spiritual path that takes one back home, back to Godhead. И по-нататък той продължава, това повтаряне на Хари Кришна е Брахма Панта. Това е пътят, който връща всички обратно вкъщи при Бога. And it is open to everyone. И той е отворен за всички. So anyone who takes this path, Lord Brahma, this is actually a guarantee he's giving in this verse. Whether pure or impure, anyone who takes to this path, then the result will be salokatam, samipatam, sarupatam, sujudhamiti. This means they will attain saloka, they will attain the planet of the Supreme Lord. И Брама гарантира, всеки, който приеме този процес, чист или нечист, той ще постигне крайната цел. Samipatam, they will attain intimate, close connection with the Lord. Каква е тази цел? Тази личност може да живее на планетата на Бога, може да има интимни взаимоотношения с Бога. Sarupatam, they will attain a spiritual form, just like Krishna has himself. Satchitananda Vigraha. Може да бъде постигната форма подобна на Бога, Satchitananda Vigraha. And he also says Sayujitam. If they want to, they can merge into the rays of the impersonal Brahman. И накрая казва Сайюджитам. Ако някой пък иска да се слее с безличното сияние на Бога, той може да го направи Браман. That's also significant why he mentions that. Because that is the result attained by offenders against the holy name. Много е важно, защото той споменава и този вид освобождение, защото оскърбителите навлизат в тази реалност. Even the offenders will be liberated. Дори и оскърбителите ще бъдат освободени. But they attain only impersonal liberation. Но те постигат само безличностно освобождение. So although there is no vidhi, there is no reformatory principles that govern the chanting of Hare Krishna Mahamantra. И въпреки че няма види ограничаващи принципи за повтарянето на Hare Krishna Mahamantra, just as Chaitanya Mahaprabhu, he is also mentioned this in his Shikshashtakam. Шри Чайтанья Махапрабху също е посочил това в своята Шикшаштикам. This nam namakri bahuda nija sarva shaktis tatrapata niyamata smarane na kala. So he's saying that Lord Krishna's holy name is full of power because it is non-different from Krishna himself. Чайтанья Махапрабху казва, че святото име на Бога е пълно с цялата му енергия, тъй като не се различава от него. And Krishna has hundreds and millions, countless of holy names. И Кришна има стотици и хиляди, безброй много имена. So in this way we're all invited to chant any name of God you like. И всички са поканени да повтарят което и да е, което си харесат име на Бога. Кришна, Рама, Гопал, Говинда, Гопи Джана Балаба, Джаганат, Нарсингадев, any name.
което има си и харесва. Мисля, че не може да правил. All of them are full of the Lord's Shakti, His potency. Всички тези имена са пълни с тази Шакти, енергията на Бога. And Lord Chaitanya says, Nakala, there is no hard and fast rule concerning this chanting. И Бог Чайтанья казва, Накала, няма строги, трудно изпълними правила за това. It's not, Kala means time, so it's not that we have to chant at a certain time. И Кала означава време, не означава, че винаги трябва да мантруваме по едно и също време. Actually, Накала means all the time. Накала означава винаги, по всяко време. It's best to chant all the time. Най-доброто е да се възпяват святите имена през цялото време. But in, you know, in many religious activities, there is some certain time that some pious activity must be done. Но във всички религиозни дейности има определено време, което е най-подходящо за благочестивите дейности. You know, on Dvadasi, to break the Ekadasi, there's some certain time we must take the grain. И знаете, на Двадеши, когато трябва да прекъснете поста си от Екадаши и да вземете и малко зелена храна, има си определено време. But for chanting, no such principle is there. Но за възпяването на святите имена няма такъв принцип. But still, there is the warning, do not commit offenses against the holy name. Но въпреки това има и предупреждение, да не се извършват оскърбления към святото име. Because if we commit offenses, then although still we'll get a spiritual, a transcendental result. Защото ако допускаме оскърбление, ние пак ще приемаме духовен резултат. We'll not get love of Godhead. Но няма да получим любовта към Бога. We'll get liberation. Ще постигнем освобождение. But, you see, an offender, a person who offends the personality of Godhead and the devotees of the Lord, what liberation can he get if he's an offender? Но виждате ли, личност, която оскърбява върховната личност и предано данните, какво освобождение тя може да приеме, ако е оскърбител? If he's an offender against Krishna, then he won't get Krishna's association. Той просто няма да, ако е оскърбител, няма да получи общуването на Кришна. If he's offender of Vaishnavas, he won't get the Vaishnavas association. Ако оскърбява вайшнавите, няма да има общуването на вайшнавите. So then, what kind of liberation he'll get? There is the impersonal liberation. И какво освобождение ще бъде това? Имперсонално освобождение. And this is also awarded by Krishna to demons that he kills. Кришна награждава с това и демоните, които убива. Krishna is kind to everyone. Кришна е много милостив към всеки. But there is also a reciprocal element in the Lord's kindness. Но има и такъв момент, който Кришна отговаря на отношението на другата личност. If someone comes to Krishna with a loving heart, service attitude, ако някой идва пред Кришна с любящо сърце, с желание да служи, surrendering oneself, отдавайки себе си, offering devotional service, отдавайки му предано служене, then Krishna gives that devotee a place among his associates, where that devotee can go on serving like that. Eternally. На такъв преднодаден Кришна дава место между своите вечни придружители, където преднодаден може да продължи да служи вечно. But when a demon comes, intending only to kill Krishna, но когато един демон идва с желанието да убие Кришна, and Krishna also liberates him. Кришна също го освобождава. But for him there is the impersonal liberation. Но за него има безличностно освобождение. Because the demon is simply not, is not fit to associate with the Lord and the devotees. He doesn't want to associate with the Lord and the devotees. That's the real point. Защото демона не е способен да общува с преданите. Бог всъщност той въобще не иска да общува с Бога и неговите предани. So Krishna wants to benefit him. Кришна също го благославя. Krishna wants to relieve him from his sins. Той иска да го освободи от неговите грехове. So there this is what is called sayujya, merging, liberation. И ето това се нарича sayujya, да се слееш. So, just like in Krishna's pastimes, the demons are the offenders. So, in this age, the Lord has also appeared, descended in his avatar form as the holy name. И така, тъй като забавленията на Кришна демоните са оскърбителите, сега Кришна се е появил като своето свято име. And so, offenders to the holy name.
they attain the same destination as the demons in the other lilas. И затова оскърбителите към святото име се появяват като демони в следващата лила на Кришна. So just as we are hearing in these verses about the Vedic culture. И от тези стихове научаваме за ведическата култура. The culture, the character education by which one becomes even just a shudra, so exalted, what to speak of Vaishya, Kshatriya or Brahmana. Образование, при което се култивира характер и дори и шудрите са толкова издигнати, какво да говорим за брамани. So similarly, there is a culture, there is a cultivation of chanting the holy name of Krishna. По същия начин има култивиране на възпяването на святите имена на Кришна. It is very easy for the people of this age. Това е много лесно за хората от тази епоха. It is not at all demanding. Това не е толкова изискващо. But still we have to take it seriously. Но въпреки това трябва да го приемем много сериозно. And serious chanting means that there must be the intention, the endeavor to avoid offenses against the holy name. Сериозно възпяване на святите имена означава усилия, сериозно желание да се преодолеят оскърбленията. And offenses against the deity. Оскърбленията към муртите. And offenses against the devotees. Оскърбленията към преданодарите. And even offenses against the general living entities. Дори оскърбленията към обикновените живи същества. This is called jiva aparad. And this is another offense. Maybe we don't think about that so much, but this is another offense that actually blocks one's spiritual progress. И тези оскърбления също са съществени, наричат се jiva aparad. Те също могат да блокират нашия духовен напредък. Actually, this positive aspect of jiva aparad, in other words, what must we do in order to avoid making offenses against ordinary living entities? One must practice ahimsa. Всъщност, за да избегнем оскърблението към другите живи същества, jiva aparad, препоръчва се практикуването на ahimsa. Ahimsa means non-violence. Ahimsa означава ненасилие. Now, who here remembers how Srila Prabhupada explains non-violence is to be perfectly practiced? Кой от тук от присъстващите може да каже как Шрила Прабхупада съвършено обяснил какво е ахимса? Anyone can tell me? Как може да се практикува? Yes? Sankirtan. Sankirtan. Chai. Yes, that is the right answer. Preaching, Sankirtan. That is real non-violence to living entities. Наистина това е истинският отговор. Sankirtan, това е истинско ненасилие към другите живи същества. You see, because we commit himsa or violence against others, even when we walk across the ground. Виждате ли, ние извършваме химса или насилие към живите същества, дори когато ходим по земята. We step on the earth and there are so many invisible living entities there being crushed under our feet. Когато стъпваме по земята, много невидими за нас живи същества биват смачквани под нашето стъпало. But if with every step we are chanting Hare Krishna. Но ако на всяка стъпка ние повтаряме Hare Krishna, then even though we may step on them, they will be liberated because they come in contact with the holy name. И когато стъпваме, ако ни повтаряме Hare Krishna, те ще бъдат освободени, тъй като са в контакт с святото име. When driving the car down the road, there is this motor in front with a propeller spinning. И когато караме колите си по пътя, всъщност предизвикателна една перка, която се върти непрекъснато. The motor sucks in all this air and the air is filled with little living entities and they go inside and they get crushed by the pistons and burned up by the burning gasoline. The thing is a monster, this car engine. It's some kind of monster. Всъщност колите са също едни чудовища, които смукват въздух от пространството, когато двигателя работи и са смукват най-различни невидими същества, насекоми и те биват убивани, смуквани, изгарени също така. And the wheels are running over so many living entities. И всъщност колелите също прегазват толкова много живи същества. And the windscreen also slap, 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 slap. So many living entities lose their life. Дори по преното стъкло винаги може да видите се залепва толкова и умира толкова много живи същества. We have to clean our car after driving. Clean off the dead bodies.
Всъщност, когато чистите колата си след дълго каране, вие чистите от мъртви тела. So, car is a rolling slaughterhouse. И всъщност, колата е една подвижна кланица. And we are responsible. И ние сме отговорни. Yeah? We're in that car enjoying the nice ride. Ha, ha, ha. So many living entities are dying so that we can move one place to another on our little joy ride. И ние сме си в колата, опитваме се да се наслаждаваме на хубавото изкарване в колата за сметка на живота на толкова много същества. So therefore, the only reason we should drive anywhere is for Krishna's service, particularly for preaching. Единствената причина, поради която можем да караме тези автомобили, е само за служенето на Кришна за проповядване. And when we drive, we should chant. И когато пътуваме, трябва да възпяваме. Or at least have a tape playing with chanting. Или поне да имаме касета, която да пускаме с запис на възпяване святите имена. So those living entities losing their life will come in contact with the transcendental vibration of Hare Krishna Mahamantra. И тогава всички живи същества, които напускат телата си, това действие ще бъдат освободени чрез докосването до Хари Кришна Махамантра. So the real principle of ahimsa is that you see causing harm to others in this world is unavoidable. Виждате ли, този принцип ахимса всъщност е неизбежно да не се допуска оскърбление и насилие към другите живи същества в този свят. So we have to be doing something at every moment to benefit those living entities who are losing their lives because of our movements in this world. Така че ние винаги трябва да сме готови да направим всичко възможно за благополучието на тези живи същества, които ние притесняваме в този свят. That is really ahimsa. Това е истинската ахимса. The impersonalists don't know this. Имперсоналистите не знаят това нещо. They try. There's one sect of impersonalists in India called the Jains. And this is a religion that is quite similar to Buddhism. There are some differences, but it's they have their Acharya, Mahavir he's called. He lived at the same time as Buddha. And when you see many times, if you see the picture of Mahavir, you probably think this is Buddha. It looks so similar, but it's not. So this is and in Buddhism also, the principle is ahimsa, nonviolence. And the Jains, they're even more strict about this than the Buddhists are. И така в Индия има една религиозна секта, имперсонална секта всъщност, която те се наричат джайнисти и те са подобни на будистите. Техният ачарья основател е Махавира и ако го видите, ще си помислите веднага за Буда, те много си приличат. Той също е живял по времето на Буда и джайнистите дори са по-стриктни от самите будисти в това да следват ахимса. So the Jain sadhus, as they walk, they sweep the path. They have a special a broom, and they sweep the ground in front of them to sweep aside any ants or other living entities. И тези саду джайнисти, те когато ходят на някъде, винаги си носят малки метлички и помитат пред тях, за да не настъпват, да не причиняват болка на малките живи същества, като мравки, насекоми и така. They always wear a white cotton mask over their mouth and nose, so as not to breathe in any living entities. Те винаги носят бяла мангът памук върху лицето си, за да не дишат никакви живи същества. And they eat only rotten fruit. И те ядат само изгнили плодове. You see? Because they want to be sure that the life has gone completely out of the fruit. So even after it drops from the tree, then it has to sit and become soft and brown and a little smelly. И те изгнили плодове, за да са сигурни, че живота вече е напуснал плода и няма да има никакво насилие. Те изчакват плода така да поизния, да покафене, да почне да мириши и тогава го ядат. But all these efforts are useless. Но всички тези усилия са напълно безполезни. Because when you sweep the path, you're only sweeping living entities that you can see. You see, you sweep the top layer, so ants and whatever they're swept to the side, but then there's a layer underneath, and there's other living entities there you can't see. And you step on them. Например, когато метете пред нозете си, когато искате да вървите, всъщност вие не можете да махнете всички живи същества оттам, махате само повърхностния слой, мравките, но остават други под тях. Why does a fruit become rotten? Защо плодът пък изгнива? Because it's infested with living entities that begin to eat it before we do. Защото нахлуват други живи същества, които почват да го ядат преди нас. So when you eat a rotten fruit, you're eating all those living entities that have started eating the fruit before you.
И когато ядете изминия пост, всъщност започвате да ядете всички живи същества, които са започнали преди вас. So this doesn't work. Така че това въобще не работи. Yes. So there's this nice expression from English language, the best defense is a good attack. Има такъв израз на английски, най-добрата защита е силната атака. So this is how ahimsa should really work. To defend ourselves against harming other living entities, we should be aggressive, not to attack them, but to deliver them. И така този принцип може да се осъществи ахимса, ако ние, ако искаме да се защитим от насилието, което упражняваме върху другите, просто трябва да се обърнем към другите, не да ги атакуваме, а просто да ги освободим. So if one is always chanting the holy name, if one is always going about through the world to preach, to do sankirtan, to distribute Prabhupada's books. Ако някой просто повтаря Харе Кришна, пътува и света, разпространява книгите на Шрила Прабхупад, проповядва, then one becomes an agent of the deliverance of all living entities with whom he comes in contact, both the seen living entities and the unseen ones. Тогава той става посредник в освобождаването на всички живи същества, с които той влиза в контакт, видими или невидими. But if we do not preach, that in itself is already a sign of enviousness. Но ако ние не проповядваме, само по себе си това вече е знак за завист. You see? This is already jiva himsa. This is already an offense against living entities. Това вече е оскърбление към живите същества. Because actually it is the purpose of this human form of life to bless the less fortunate living beings. Всъщност това е смисъл и целта на човешкия живот, да бъдат благословени всички по-нише стоящи живи същества от човека. The human form of life is meant for spiritual realization. Човешката форма на живот е предназначена за духовна реализация. But that practice of spiritual realization does not just benefit that individual human being. Но този процес за духовна реализация не е само за благополучието на човешкото същество. If he is actually substantially advancing in spiritual life, then all those around him will naturally benefit too. Ако той наистина напредва в духовния живот, всички около него също ще бъдат благословени. This is why saintly persons are beloved by all living entities. Ето затова се казва, че святите личности са обичани от всички живи същества. You know, in the Vedic times in India, the sages, saints and sages, would generally live in the forest. The forest was reserved. You see, in any kingdom there would be forest. And the saints and sages would go live there. И в древни времена, ведически времена в Индия, великите мъдреци, святи личности, те обитавали горите в царството. They generally didn't have ashrams in the cities. Обикновено те нямали ашрами в градовете. They were brahmanas in the cities. Household brahmanas performing rituals. Имало, разбира се, брамани в градовете, те извършили ритуали, обикновено ти били семейни. But the ashrams for the renounced saintly persons, even the brahmacharis, even the students, they would be out in the forest. Но ашрама за тези, които са приели живот в отречение, брамачарите, всичко това било извън града, в гората. And in a way it was also a kind of test. See who's really on the ball, who's really following the principles of Brahmacharya, and who's really situated in renunciation. И това е един вид тест също така, да се види кой наистина е сериозен, кой наистина е готов да следва обета за Брахмачария в гората. Because that one who is properly situated in spiritual life, then is automatically dear to all the living entities in the forest. И ако личността наистина следва духовния процес, тя наистина е скъпа на всички живи същества в гората. His purity was so powerful that it would enliven the Paramatma, the super soul, in the hearts of the less than human creatures. И всъщност чистотата на такава личност е толкова могъща, толкова силна, че тя дори
вълнува и всъщност влиза връзка с параматма в сърцата на всички живи същества. So Prabhupada described this, that a saintly person, after saintly persons gathered in an ashram in the forest after taking prasad, then there would be some leftover, and then the animals would come. Prabhupada казва, святите личности, когато приемали прасада, винаги има остатъци и идват животните сами. Even the tigers would come. Понякога дори тигри идвали. And Prabhupada, I remember one lecture, Prabhupada saying, to the saintly persons, the tigers were like ordinary cats, you know? They would come and they would make that sound cats make, you know, purr, this motor sound. And they would rub their heads on the, try to rub their head on the feet of the saintly person and get some milk or something from them. Да, Шрила Прабхупада го казва, дори тигрите идвали при святите личности и за тези святи личности тигрите били като малки котенца. Те мъркали, търкали главите си в нозете на тези личности и те им давали мърко. Because the Paramatma in the heart of that tiger was being drawn out by the presence of this saintly person. And the Paramatma being enlivened then manifests His mercy on that living entity in the tiger body. И причината за това, че параматма в сърцето на този звяр, тя просто се проявява. Тя просто влиза веднага в контакт поради присъствието на тази свята личност и се изявява напълно. So this is real ahimsa. И това е истинската ахимса. So anyway, back to the original point. Jiva himsa offenses against living entities. This is also a serious obstacle in one's spiritual progress. Но да се върне в началния момент, джива ахимса всъщност е много сериозно препятствие за духовния напредък. And we overcome this by taking up this preaching mission, sankirtan. И ние можем да продължаем това само чрез приемането на тази санкиртан мисия, проповядването. So in this way, avoiding nama aparad, vaishnava aparad, seva aparad, that means service to the deity offenses, and jiva aparad. И така трябва да избягваме тези нама апарат, вайшнава апарат, сева апарат и джива апарат. Then when we chant the Hare Krishna Maha Mantra, we will attain the full result. И тогава, като възпяваме Hare Krishna Maha Mantra, ще получим пълния резултат. Love of Godhead. Любовта към Бога. And so as Brahma has said, this will lead Salokatam, to the planet of Krishna, Samipatam, into the Lord's confidential association. И така Брама ни казва, че това ще ни отведе на планетата на Бога Салокадам, Самипатам, и ще ни доведе до общуване с Кришна. And Sarupatam, one acquires a spiritual body like Krishna's to associate with him and serve him in loving devotion. И също такава личност ще приеме тяло подобно на Кришна, духовно тяло, и ще му служи с любовна преданост. So this is the proper culture of the holy name. Всъщност това е истинската култура на святото име. And this is what we focus on in the Kali Yuga. И това е върху което ние се съсредоточаваме в Кали Юга. And by focusing on this culture, then the purpose of the Varna Ashram culture is accomplished. И когато ние се съсредоточим върху тази култура, целта на Варнашрам Дарма е завършена. Because, as I told you yesterday, all these nice qualities mentioned here are actually qualities of the soul. Както вчера ви казах, всички тези прекрасни качества описани тук са качества на душата. So by concentrating on the culture of chanting of the Hare Krishna Maha Mantra, then the innate spiritual qualities of the soul manifest. И когато ние се концентрираме наистина върху повторението на Хари Кришна Махамантра, тези прекрасни качества сами се проявяват. And this way one becomes a qualified brahmana. И така една личност става квалифициран брахмана. Or if not quite so qualified, then one can be a kshatriya. Ако не е толкова квалифициран, може да стане кшатрия. Or even a vaishya. И дори вайшя. But actually all these qualities are spiritual. Ultimately. Но всъщност, крайна сметка, всички тези качества са духовни. So, chant Hare Krishna. That's the answer. Така че, възпявайте Hare Krishna. Винаги. Това е отговора. But try, one must try, one must endeavor to chant pure.
purely. Но всички трябва да се опитваме да матруваме чисто. So, are there any questions already so late? Има. Yes. Въпроси? Някои не извършим оскърбление, въпреки че не желаем да направим това, не искам да извършим оскърбление. И въпросът ми всъщност как, защо се получава така, защо извършим оскърбление, въпреки че не желаем и как може да избегнем това? Значи въпросът е, въпреки че не искаме да допускаме оскърбления, ние ги допускаме. Защо се получава така? Въпреки, така, the question is, how does it appear, how it happened that we don't know, we don't want to commit offenses, but still we are continuing to commit offenses. We don't want, but we continue. That's what he said, how it comes and how to avoid. Yeah, so the answer is because you are offensive. Отговорът е, защото се държиш оскърбително. Имаш това настроение. Even though you don't want, but that is your nature. Ти мисли, че не искаш, но също това е твоята природа. It is like the story of the scorpion and the camel. Това е също като в историята с камилата и скорпиона. The scorpion wanted to cross the river. Скорпиона искал да пресече реката. But being a little insect, he could not. Но тъй като е малко животинче, не могло да премине. So one camel was coming. Една камила дошла. And the scorpion said to the camel, my dear camel, you're a big animal, you have this big hump on the back, you can cross the river. И скорпионът каза на камилата, скъпа камил, ти си голямо животно, имаш голяма гърбица, ти можеш да преминеш реката. And the camel said, yes, I do it all the time. Камилата каза, да, аз това спокойно си го правя. And the scorpion said, please let me ride on the back of your hump. Скорпион каза, моля те, пусни ме да пътувам да се повозя на твоята гърбица. Because I need to cross the river. Защото аз много искам да прекося реката. The camel said, no, no, you're a scorpion. Камилата каза, не, ти си скорпион. You'll sting me. Ти ще ме ужиреш. And the scorpion said, be reasonable. If I would sting you, then I'm finished also. Скорпион каза, бъди разумна. Ако те ожиря, всъщност и аз ще умра. Няма да го направя. Why should I do that? Защо трябва да правя такова нещо? Of course I don't want to sting you at all. Аз въобще не искам да те жиря. I want to cross the river. Просто искам да си прекуса реката. The camel said, okay, all right, good argument. Камилата каза, добре, добър аргумент. So the camel lowered himself and the scorpion climbed up and got on top of the hump. And the camel entered the river. Камилата приклепнала леко, скорпиона се качил и тя влезла в реката. And halfway across, ding, scorpion stung the camel. И точно по средата на пътя, скорпионът просто много дълго ожирил камилата. And the camel, you know, the poison entered the camel's body and the camel was losing control and was being swept away by the river. And the camel said, what did you do that for? И отровата навлезла в тялото на камилата, тя започнала се дави и течението отнесло и тя попитала, защо направи това? Now we're both finished. Сега и двамата е свършено. I can't maintain myself. The water will sweep over me. Сега ще се отдавим. Водата ни отнася. And you will die too. И ти също ще умреш. The scorpion said, I'm sorry, it's my nature. Скорпионът казва, съжалявам, това е моята природа. I couldn't help it. Не мога да ти помогна. So you see, he didn't want to, but he did. Виждате ли, той не искал, но го е направил. So like that we say, I don't want to commit offenses, but I do. По същия начин ние казваме, не искам да допускам оскърбления, но аз си ги правя. Because we are offensive. Защото сме оскърбително устроени. You see? A scorpion, you just look at that body. You can see it's obviously designed for offensiveness. Скорпиона гледа това голямо тяло и той толкова желая да допусне това оскърбление. In the front it has these pincher claws. Той има ни щипки отпред. In the back it has this tail with a poisonous barb on it. Накрая дългата му пашка с живото отровния връх. It's made for making offenses. То просто е направено за да допуска оскърбление. That is its nature. Това е неговата природа. So particularly human beings born in this age, Kali Yuga, they're offensive. И специално живите същества, родени в Кали Юга, са оскърбителни. So overcoming offenses, actually, we can't do on our own.
всъщност ние сами не можем да преодолеем оскърбленията. But you know the saying, God helps those who help themselves. We must at least try. Но вие знаете тази поговорка, Богът помага на тези, които сами си помагат, така че поне трябва да опитаме. And if we do commit offenses, and we will, then we should at least have the sincerity to go to the person we offended and beg forgiveness and offer obeisances to them. И особено когато съзнателно сме оскърбили някой, поне трябва да направим следното, просто да отидем при тази личност и да го молим за прошка. And so by showing Krishna that we are, as you say, we don't want to commit offenses, but we have to show Krishna that, then Krishna will help us from within. Ти казваш, ние не искаме да допускаме оскърбления, но ние трябва да покажем това на Кришна и тогава Кришна ще ни помогне да ги преодолеем. Because ultimately only Krishna can change our nature. Защото в крайна сметка само Кришна може да промени нашата природа. We have this nature because Krishna gave it to us. Ние имаме тази природа, защото Кришна ни е дал. Of course it was our desire. Това е било нашето желание. That's why we have this kind of nature. Затова има този тип природа. But the nature is given by Krishna. И тя дадена от Кришна. And who can change it? И кой може да промени? Only Krishna can. Само Кришна може. You had a question. Връзката между вярата и преданото служение, обаче това е негативно, т.е. който няма вяра в преданото служение, за позитивното знам съвсем малко, че фактически, който има устойчива вяра, е устойчив в преданото служение, който е устойчив в преданото служение, е устойчива вяра. Нещо повече на връзката. He has no question, he just some statement quoting Bhagavad Gita. Verse 9, chapter, verse 3, about the faith, Ashwadana Purusha, he wants to hear more about this, there is no question. No. We don't have so much time. Yeah. Yes. Yes. Angliski. Hearing what you answered from Jatish Prabhu's question, well, sometimes there are some devotees who are like, we have our association with them. It's very hard to associate with them. And should we try to avoid their presence or their association and not to commit offenses? Is it better than offense them? Само изречение, ако може да кажа. Имам право на данни, с които ни е трудно да общуваме и по-добре е да избягваме тяхното общуване, за да не ги оскърбяваме. We should avoid offenses. So, with some persons, there is some chemistry. Ние трябва да избягаме оскърбленията. Всъщност с някои личности се получава определена химическа реакция. It is, can be chemistry of attraction or chemistry of repulsion. И това означава или просто отблъскване, или много силно привличане. Но това е химия. You know, two people come together and the chemicals mix and they become best friends and they, you know, whenever they're together, they're joking and just good friends. И две личности се срещат, те се събират заедно и изведнъж химикалите така се комбинират, че те стават много добри приятели веднага. In spiritual life, you also have to be cautious about this too, because that may also be Maya. В духовния живот трябва много да сте внимателни с това, защото може да си е чисто Maya просто. But we should be friends with devotees. Но ние трябва да сме приятели с преданото даване. As a general principle. Като основен принцип. Chemistry or not, we should, as a general principle, we should be friends with the world. Независимо каква е химическата комбинация, ние трябва да сме приятели с преданото даване. But there is some chemistry between people that helps friendship. Но има такава химия между хората, реакции, които помагат за приятелството. But on the other side, there is the opposite chemistry. Two people, they just, as we say, get under the skin of the other one and agitate and so then there's this tendency for offenses. Но понякога се случва така, че един се опитва да влезе под кожата на другия, дразнат се взаимно и тогава започват оскърбленията. So if that chemistry is strong, then to avoid offenses, yes, we'll have to avoid mixing with that particular person. И ако има такава тежка реакция, се получава между тези две личности, наистина трябва да избягваме
общуване с тази личност. But as I said the other day, you see, and as I'm saying now about chemistry, it takes two. It is not a correct perception to think, because I feel agitation in another person's presence, that it's all that person's fault. The fact that you feel agitation is saying something about you too. И както и преди ви казах, когато става въпрос за такива взаимоотношения, това винаги е взаимно. Ако някой ви дразни, трябва това също да ви говори за нещо във вас също така, което не е наред. And so for, you know, humility's sake, we have to remember that. И ако искаме да сме смирени, трябва да помним това. So even this person is, as he may be, everyone can see, particular person is very, say, angry type of person, and proud, and very critical of others. That may be an objective fact. Ако някой казва за някоя личност и другите също го потвърждава, че той е много арогантна личност, горд, много гневен, и това може да е обективен факт. Mm-hmm. But still, if that person provokes me, and I become angry for my sake towards him, then that is, you know, exposing some impurity in me. And that's why Krishna sends such kind of people. Just to show us where we're at too. Мисля, когато тази личност дойде и ни провокира, и почне да ни обижда, ние ако се засегнем и да говорим по същия начин, Кришна просто показва, че ние имаме същите тези неща и затова изпрати от тази личност. On the other side, it has to be mentioned, it has to also be said, if such a person is causing trouble for another devotee, and I see that, then I have a duty to stop that. And if in executing that duty, preventing him from offending some other devotee, if in executing that I become angry, then that anger is okay. Because we must stop Vaishnava Pura. Но трябва да се каже, ако тази личност идва и притеснява друг преданал даден в изпълнението на неговото предано служене, гневът е оправдан. Той е добър. Това е опит да се избегне Вайшнава апарат. But you see, the point is if I become agitated for myself, then that is considered to be an impurity. Но когато аз се чувствам обиден заради себе си, защото ме се опитва да обида, това е нечистота. For myself, I should be thinking, I'm a rascal and I deserve it. За себе си трябва да мислим, ние сме негодници и ние си го заслужаваме. And we should be thinking for the welfare of this other person, whatever he's doing. Always trying to think how to help him. So, you know, it's a service attitude. И винаги трябва да мислим как да помогнем на другата личност. И това е настроението на служене. Okay. So it's almost 10, I'm going to stop here. Thank you. Srila Prabhupada ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Srila Prabhupada ki jai.